Но мачът беше неприятно за нас, че заслужавахме ние да бъдем доста по-пакъв, най-добреден мач. Може да се на късмет. Пропусна ли бе да шанс при третина, но и при това на един път да се затвори мача? То всеки пропуска, че не можахме да караме втори път. Карахме втори път, много бързо и допуснахме. На какво давате това, че Ардо стана човек по-малко, но не успяхте да контролирате с последните минути, стигна се до няколко статични положения в резултата на една лига? Ами може би последните минути настъпи така умора цяло на всички и не можахме трайно да задържим топката. Съответно, дойдоха и тези статични положения, мисля, че две поредни бяха. Имахме и късмет, който се отдаде точно толкова. Аз даже съм в ситуацията, не знам какво. Съркалио си тази смяна по какъв начин се отрази, защото много се наложи пък Джонатан Парера да играе на още една позиция, която не е толкова характерна за него. Със сигурност той Джони е подготвен за всяка позиция да играе, по принцип ние имам само това. А Съркалио толкова се смяна, но много ще се досъдна. Влиявам, защото отзад се наруши защитата на Дюрове. Случва се, няма как да избягам. Работи с много малък кадър, това със сигурност влияе. Все пак как се оценявате раздаването на полиция, защото моето скромно не е, че това може би е най-силният мач на Берое, въпреки равенството от началото на пролетния бил шампион. Ами, като не изгледам мача, не мога да направя нали, някаква така конкретна окончателна оценка, дали това е най-силният мач. Сигурност ние всички от тренерския щаб сме доволни много от момчетата, тяхното участие в мачовете, в тренировъчния процес.